завършващия удар за сега го няма. Васил Панайотов сваля за Матеуш Клементе. Клементе в наказателното поле. Изпълнение на Матеуш Клементе, което преминава. Брадли Де Нойер. Добра работа на Матеуш Клементе срещу Гарсес. Успя да отнеме топката. След това обаче има нарушение от футболиста на ЦСКА срещу този на моряците. Крепата и на Мартин Дичев. Един от немногото моменти, в които някои от крайните бранители на моряците пробват включване по фланговете. Матеуш Клементе за Васил Панайотов. Докосна топката Васил Панайотов. Паса е към далечната града. Нямаше го завършващия удар. Струва ми се, че Цветомир Панов се умя да изчисти. Матеуш Клементе. По фланга търси Васил Панайотов. Християн Петров е в близост до него в собствената си половина. Турицов на зон. Пресрещната от Матеуш Клементе. Явно на зон последен играл с топката към противниковата врата. Три случая, в които Георги Георгиев трябваше да се намесва. Панайотов назад за Матеуш Клементе. С човек на гърба Матеуш Клементе продължава. Още един пробив от ляво, този път Матеуш Клементе е спрян. Загубиха армейците, бързо си върнаха притежанието на топката, само че подаването от Джеферсон не беше достатъчно прецизно. Матеуш Клементе надясно за Цветомир. Матеуш Клементе. Следващия официален ангажимент на тима. ЦСКА ще срещне Килян Съединение. Тук комбинира с Шопов. Той за Де Нойер, центриране на Шопов. Матеуш Клементе изчисти. След това трябваше още веднъж да се намесва Матеуш Клементе. Направи го по възможно най-добрия начин. Алекс Фернандеш за Николай Златев, който се устремява от дясно на нападението.